voi sitine, obrează-n filistimet. Da hvala šuku strištu Božija narod. Ti zastavaš strištu men s meč, kopi i streli. Idem s kamenče i Bog srcetu mi. Дори презрение да се надигне, дори презрение да се надигне, дори войска да се изправи, дори войска да се изправи, дори врага да застане срещу мен, дори врага да застане срещу мен, аз пак ще имам увереност, аз пак ще имам увереност, без Бог ще те предаде в ръката ми. Аз ще отнеса главата ти и всеки ще познае, че Той е Бог. И всеки ще познае, че Той е цар. Бог ме помазал, Той ме избрал, родил ме за време като това. Бог ме помазал, Той ме избрал, родил ме за време. Сразен, свален и победен. О, разбрах защо, защото силата е в мен, защото Той е с мен. Давид не победи Голиат само с едно камъче в ръка, а със същите думи, които казвам и аз сега. Но нека видим кой е бил този филистимец. Висок, силен, страшен и мощен? Но не мисля, че е важно как изглеждаш ти. Много по-важно е в кого повярва си. Затова отвори устата си и просто го кажи. Защото нашият Господ е огън пояждащ. Ето, заповядвам ти, бъди силен и смел. Не се плаши и не се страхувай, защото Господ, твоя Бог е с теб, където и да отидеш. О, Господ, чу гласа ти и от дълбините ще те избави. Да, ще те спаси. И днес твоят филистимец може да е страх от това да не умреш или да се провалиш, но знай, че Бог е с теб и Той все още чува молитвите ти.
дори онези, които нямаш сила да изречеш. И той ще ти помогне, ще те подкрепи със силната си десница. Силен е в бой и негов си ти. Но не мисля, че е важно как изглеждаш ти. Много по-важно е в кого повярва си.